Ти няма ли да ми посвириш нещо? Какво да ти свиря? Каквото искаш. Ти не харесваш моя репертуар. А ти пък моя. Защо не пушиш? Почвам да не харесвам по-силния тютюн. Тогава пуши по-слаб. Нали това е едничката ти радост, както сам обичаш да казваш? Радост? Какво е радост? Мен ли питаш? И аз знам толкова, колкото и ти. Не е ли време за твоето уиски? Ще почакам още малко. Какво има за вечеря? Откъде да знам? Питай Кристин. Няма ли да започне скоро сезонът на скумрията? Нали е есен? Да, есен е. Една печена скумрия с лимон и чаша бяло бургундско вино съвсем не са за пренебрегване. Много си сладкодумен днес. Останало ли не е бургундско вино в избата? Доколкото знам, през последните 5 години не сме имали изба с вина. Ти никога нищо не знаеш. Казах, доколкото знам. Не знаеш? Не съм казала, че знам. Казах, доколкото знам. Трябва обаче да се подготвим за сребърната си сватба. Нима възнамеряваш да празнуваш? Естествено. По-естествено би било да скрием нашата мизерия. Нашата 25 годишна мизерия. Скъпа моя Алис, истина е. Мизерията си мизерия, но понякога имахме и хубави мигове. Трябва да се възползваме от краткото време, което ни е отредено, защото после всичко е свършено. Свърши ли се? Де да беше така. Свършено е! Остава само толкова, колкото да изнесеш ръчна количка с лайна и да натуриш една градинска леха. Толкова шум за една леха. Толкова шум. Взе ли пощата? Да, И сметката от месара беше ли там? да. И колко е голяма? Чути сама. Вече не виждам. Какво ти е на очите? Не знам. Староста. Глупости. Аз! Не аз. Можеш ли да я платиш? Да, но не сега. По-късно, значи. По-късно, когато те уволнят с нищожна пенсия, ще бъде твърде късно. По-късно, когато болестта ти се повтори отново. Болест? Нямам никаква болест и ще живея поне още 20 години. Докторът беше на друго мнение. Доктор! Да! Кой друг би могъл да изкаже обосновано мнение относно заболяване? Нямам никакво заболяване и никога не съм имал и няма да се разболея, защото ще умра внезапно. Раз! Като стар войник. Докторът има гости тази вечер. Ей, не сме канени от доктора, защото не го харесваме. А не го харесваме, защото не дружим и с него и с докторшата. С ган с ган! Така говориш за всички хора. Защото всички са с ган. С изключение на теб. Да, защото аз съм се държал достойно. Затова не съм от скамта. Искаш ли да играем на карти? Добре. Позволят на доктора да ангажира полковия оркестър заради частната си вечеринка. Защото той пълзи пред полковника в града. Всеки се оправя както може. Сиер да бяхме приятелки, но тя не беше искрена с мен. Всички те са неискрени. Какво е кос? Сложи си очилата. Не помагат. Пиката е кос. Пика! Да! Но те настроиха жените на новите офицери срещу нас и те сега...